Образа на майката олицетворява родината. А вие сте си тръгнали оттам, защото е било трудно и тежко да сте около тази енергия. Тръгнали сте си, за да се докажете и вие сте набрали една огромна сила в себе си, преоткрили сте себе си. Искам да благодарите на себе си за това, което сте направили. За това, че сте тук, че сте смели, решителни и имате тази вътрешна опора. И да усетите голямата сила, която ви води. И също усетете енергията на България, която всички вие носите в сърцата си, където и да отидете. Независимо дали ви е било добре там или не. Но това ви е дало сила. И енергията на Англия, защото ние сме тук, на една нова земя. И също усетете целия род зад вас. Ако се чувствате сами, сега си давате сметка, че не сте. Зад вас стои армия от хора, от съдби, от преживявания, мъка, любов, сила. И тя е във вас. И вие сте успеха на всички тях. Щом сте тук и сега, независимо колко лоши неща са се случили в миналото, искам да ви кажа, че всъщност нищо не е било толкова лошо, колкото си мислите. Защото вие сте доказателството. Щом сте живи и здрави и сте тук и сега, вашият род е успех.